Здравейте, уважаеми зрители, Gplay TV започва за първи път в историята си, точно в 19.00. Какво се случва? Прецедент, може би? Едва ли не. Ми не знам, тук на таблетчето пише и 0.3, но няма значение. Да, може би се чудите какво е това. Да, това е новият официален екип на отбора на Gplay BG. Разбира се, с моя ник. Надявам се да ви харесва. Ето сега ще ви го покажат. Разбира се, да покажем... нали, не със средния пръст. Да покажем от коя държава сме и че се гордеем с това. И разбира се, супер яко. Гръбчето, това. Гръбчето. Супер. Да, гръбчето също е много яко, by the way. Ето. Много я харесвам. Да, тук не е важно, че пише моето име. Аз съм състезател. Аз съм... Сашко. Алфред. Сашко. Аз съм Сашко просто. Така че, уважаеми зрители, Gplay TV започва предаването за най-готиното от света на видеоигрите и разбира се най-готиното предаване за видеоигри. Единственото гейминг предаване. Бам! Бам! Бум! Така че, нацепвайте се. Много се радвам да ви видя. Приветствам всеки един от вас. Целуваш ги по челата? Да, целувам ви по... Целувам ви по челата. Челувки за всички! Прав му бърква. Целувам ви по цел... Ето, челувка е точно целувка по челото. Челувка. Да, челувка. Челувам ви по... Челата. Челата. Много се радвам да ви видя. Gplay TV започва, както знаете, той винаги започва, т.е. той. Предаването! То започва с обзора на седмицата, където, уважаеми зрители, започваме... Аз не съм Гена Трайкова. Да. Вече си знаеш по-моему. Еби да. Си знаеш по-моему. Като го повториш около 18 пъти, може да фана нещо. Знаеш кое е тъжното? Че осъзнах, че тя ходи с Венелин Петков. Така ли? Да. Юшнур? Да. И той е шеф на новините. Ма той... Не, той... Не знам, все така. Кой гледа телевизия? Като има Gplay TV. Да. Бам! Бам! Тъй, че нацепвайте се. Пък аз вече познавам по-красиво момиче от Гена Трайкова. А така... Няма значение. Покажи снимки. Нямам. Нямам. Толкова е красиво, че не може в една снимка да... Абсолютно си права. Време е да започнем. Може ли тук един кадър за мен? Караш Петър да работи в момента. Да. Усещаш той ли по това? Принцип, да. Той принцип не виж как иска да убия с поглед в момента. Да. Петър, малко по-сериозно, ако обичаш. Добър вечер, уважаеми зрители. Аз съм Александър Ананиев и новините по Gplay TV ще започнат сега. Тан-тан-тан! Да. Също, кога беше музиката? Не знам, нямам представа. Но продължавам напред. Warner Bros. В разговор с Стив Карел за Minecraft филм. Вече мога да махнете това. Добре, окей. Okay. След като през февруари взеха филмовите права за Minecraft от Warner Bros., май са намерили първият си актьор, а именно Стив Карел. Да, много добре ви е познат с физиономията си. Според списанието Variety знаем за преговори между актьора и студиото, но не се знае за коя роля иде реч. Дали ще е за главната роля на Стив? Дали това няма да е така? Стив, да играе Minecraft излезе на пазара през 2011 година и от тогава се продава над 106 милиона копия в секунда. Шегувам се, е продадена в над 106 милиона копия. Очакваме филма да се появи на 25 май 2019 година, а ако не сте достатъчно възрастни да закупите билет, можете да се обърнете към вашите родители. Филмът може и да е 13+. Трябва да добавим някакъв... You get my jokes every fucking time. Трябва да закараме някакъв звук на солничка, между другото. Прас. Не, това ще е като тия от Коледа. Сървачка. Да, ми не знам, не беше сървачка. Сървакам. Точно така, смисъл, вместо да сипваме месо, просто ще струвакаме. Да. Без продължаваме с втората новина, която, разбира се, моята колега Мария Камарашка ще изчете, а именно филм по... Mortal Kombat. Много филмови новини. Точно така, днес благодаря по... ви. Не по BTV, ами по Gplay TV. Благодаря ви, колега Ананиев. Да. Филмът по Mortal Kombat може да открие своят режисьор. Mortal Kombat може да се завърне в киносалоните с помощта на филмовия режисьор Саймон Маклойд. Кой път то? Неговият специалитет е режисурата на реклами за клиенти като Duracell, Logitech, Samsung и Netflix, но и някой от вас може да го разпознаят и от рекламата му за PlayStation 3, в която персонажи като Kratos и Solid Snake хвалят играч на име Майкъл. От Warner Bros. От доста време искат да дадат нов живот на Mortal Kombat филмите, но без успех в намирането на нов режисьор.
Аз също... Колега Ананев? Да, колега Камарашка, наистина съм голям фен на филмите с Mortal Kombat, особено този, който беше сериала, защото има много красиви дами там винаги. Атлетичните и мъжете са много атлетични, но тях гледам да не ги гледам, защото ми образуват комплекси. Такива обаче няма да ми образува следващия Assassin's Creed, който ще бъде с новият геймплей подход на Ubisoft, драги зрители. Ubisoft се отдават на нова философия в игрите им, която тестват от известно време, за да се фокусират върху гейминг световете вместо на предварително режисираните истории. Новината продължава, защото следващото Assassin's Creed заглавие ще бъде първият проект на Юби, който ще стартира с тази нова философия, сподели главният креатив директор Сърж Хаскот в интервю за Le Monde. Le Monde. Омледу, фомаж. Да. C'est la vie. Mais oui. Bien. Oh, très bien. Не знам френски, фак. Сериозно ли не мога да направиш разликата между А и А? Да. Той също сподели, че не иска играчите да минават през история, която друг е създал, а самият гадняр. А сами да градете историята си, гадняр. Тук, що не издържах изпита да стана новия новинар на BTV. Но няма значение, защото Blizzard отменят комикса по Overwatch! О, не! Комикса по Overwatch на Blizzard, който обхваща първите години от света на играта, Overwatch First Strike, е отменен. С обяснението, че от Blizzard искат да отведат историята в различна посока. Когато все още Widowmaker-а е като така, формите си като стотинки на мукета. За тогава ли става въпрос или... Дай ми някое друго въпрос. Мисля, че току-що унищожи праз. Да. Едва ще ни е леята за цялото предаване. Да. Е, праз се върна. Така. От компанията вече са пуснали 9 комикса, които са безплатни в сайта на играта. Да. Поне комикси са безплатни. Рядка покемон карта се продаде за 54 000 долара, 970... Долара. За 54 970 долара, точно. Ако си мислите, че покемон манията е умряла като покемон гол манията, то със сигурност грешите, защото едното няма нищо общо с другото. Почти. It's different. It's still the same. But it's different. Така, по време на наддаване в Беверли Хилс, където много искаме с колегата ми да отидем и да караме ламбо. А ще си пуснат ли тази песка? Беверли Хилс. Не, знаеш какво си пусна? Най-гледаната песен в YouTube на български изпълнител някога. 25 години фантастико. Не, как беше? Хабиби на Азис. Представяш си, дигам вратите на ламбото и карам с 20. Хабиби, спи. И всичките се така си казват, тоя брат е някакъв шейх и слуша тук някакви шейски музики. А може да сте, в смисъл, някакъв American Muscle Car, нали? Така. Трябва да е ламбо. Нали, смисъл, отворена и на задната седалка да са две маски, които дадат кебабчето от фантастико. А може едната да е кебабчето, другото да е пържала. Или кипте. Бе, ти си много в тази реклама. По време на... Те махнаха мъжче другото, това на гистрал. Да, видях и че е най-желаната песен, която трябва да изпълни Драган Милкович. Да. Еми, ще ви... Може да то гледа ли? Това е жена човек. Но, да. Наистина си. Много жена. Да, по принцип. Много не, жена е този тука, човек. Тук съм дължен да обясня една история, нали, защо на жената се вика жена, а на човека човек. И защо жените не са човеци. Това с метрото ли? Да. За не първи съм... път ще разкажеш в обзора. Добре, да айде ще разкажа. Разкажи я. Не си я разказал до сега в обзора, затова я разкажи отново, моля. Добре, ще разкажа. Когато, уважаеми зрители, падне някой мъж в трамвая, тролея, автобуса, метрото напоследък. Нали, какво казват хората? Нали, вдигнете човека. А като падне жена, какво казват, Мария? Зинга разказа тази шега вече. Да, казват вдигнете жената. Тоест, тя не е човек. Но ние продължаваме напред с новината, която наистина много се отплеснахме. Отново да ви върнем. Рядка покемон карта се продаде за 54 970 долара. Браво, по време третия на... път успя. Да. По време на надаване в Беверли Хилс, където вече разбрахте какво искаме да правим, покемон картата събра очите на всички, като постави рекорд с продажбата си за 54 970 долара.
Миналият такъв скандален рекорд е през 2000-та година, като покемон карта е продадена за около 23 000 долара. Това е скандално. Следващата новина е много в твоето амплуа. Искам да видиш картинката, която съм подготвила. World of Warcraft празнува 12-ти рожден ден с корги кученца. Та-да! World of Corgis. Ако се логнете, върни пак картинката, искам да си я гледам. Моля те, така. Виж какво е симпатично. Ако се логнете... За това жените не са хора. Давай. Шегувам се, бе. Да, оле, да. Ето. Виж какво е готино. Виж какво е готино. Виж, Corgis Unleashed World of Warcraft. Това е нов експанжен. Тайн. Да, това е направо верно... Ако се логнете в World of Warcraft, до 30 ноември ще получите подарък от Blizzard, 200 Time Warp значки и пакет, който увеличава експириенса и репутацията, която получавате от мобове с 12% за 1 час, както и нов квест. Сега как ми влезе тази песен? С значките можете да си закупите всякакви дивоти, както и корги кученца. World of Warcraft излезе за първи път в САЩ на 23 ноември 2004 година, а в Европа на 11 февруари 2005 година. Да. Айдяо! Уф! И, виж по наследа, виж го! Ой-тьо-тьо! Новината, с която ще завършим, уважаеми зрители, този така интересен и ползотворен обзор е, че от Bethesda искат да направят Fallout 4 за VR. Ами да, това е новината. Работят по въпроса и искат да имат огромен виртуален свят. Ще видим какво ще стане. Това е цитат, между другото. Ще видим какво ще стане. Защото не искат да направят нещо мъничко, искат нещо голямо. Да, затова бих възкликнал. Да, тази игра не е толкова лоша, колкото... Искам и не искам да пропускаме честито на Hillsong, да, за Intel Extreme Masters Auckland, честито на Едноросите, честито и на NIP, за които ще говоря по-късно. Да. Но тъй като днес нямаме League of Legends сегмент, да, просто нужно да споменем успехът на нашето човече там. Така е. Много готин маскот имаха Юникроса в Лов. Какво са имали много готин? Маскот. Такъв. Абе, пича където облечен като еднорог. Много ясно. Вие жените не харесвате по принцип мъже с плочки, нацепени, диви седени. Не, никога. Аз не. Такива не ги харесвам. Но и много готин какво му каза там на този човек метросексуален. Няма значение, уважаеми. Това ли тръгна на фитнес? Да, за да стана нацепен и като ми казвам, много си слагаш. Да, ама преди 2 години бях, нали? И тя ще кажа, да, обаче сега яшка. Обаче съм отработил движението, разбираш. Отново да напомня. Напомни. Че? Напомни. Нашите сълва през ноември и декември, т.е. трябва да са за 2 месеца, на нашия Twitch канал Twitch TV Gplay TV 1, ако гледа това нещо в YouTube, ще получат за Коледа PowerBank от Gplay BG. Как може да си помисли, че съм тръгнал за да изглеждам тогава? Защото не каза селени с плочки, значи само ти остава да ходиш на фитнес. Не, аз ходя на фитнес за да... Чакай, джолка. Сбягам от... Джолка. Трябва да е селени с плочки и затова ти почна да ходиш и на фитнес. Чуваш ли сурвачката? Чакай, се преместа малко. Форхенда ми е много слаб, но ще се постарая. Да. Ако сте целове на нашия Twitch канал за ноември и декември, ще получите PowerBank от GPlayBG за Коледа. А разбира се, ако сте активен са по време на събитието ми в Велико Търново на 3-4 декември, ще получите безплатен вход, ако желате да ни посетите на място. Аз мисля, че трябва да напускам този сегмент вече. Да, ако пък не сте разбрали, раздаваме този невероятен Logitech Pad G640, който може да пипате тук. По един много приятен начин. И разбира се, той е брандиран с логото на ESL One, което е една от най-готените вериги турнири по CSGO. Също така, по време на Zoe сегмента с Смит и Стаки, които ще дискутират и много готин монитор от Zoe, ще изтеглим не едно. 2 билетчета, т.е. двоен билет за Let's Play Winter Велико Търново. Да. Ще възкликна селски. Ех, майко! С плочки или без? С плочки. Ех, майко!
Браво, Фас. Добре. А какво следва, колега Нанев, в предаването по Gplay TV? Естествено, какво следва? Кратки рекламни паузи, като веднага след това тук на твоето място за мое огромно щастие ще седнат нашите... Хора, които да не те тролят. Да, поредните ни гости от Телус, които ще говорят за техният гейминг проект и къде вие може да си намерите място работно, естествено, там. Какво е хубавото, какво е лошото, естествено, ще си поговорим и за лошото. Какви са предимствата, кой гейминг проект обслужват, защото те са една огромна рядкост в това отношение и те могат да кажат коя игра всъщност обслужват. Точно така. И коя компания пъблишър всъщност седи за тях. Затова очаквайте гостите ни след няколко минути. Аз бях след околовръстното. А вие... Вие стоите преди. Да. След околовръстното са пезанти, като мене. Диви селени. Нали? Капа. Няма значение. Не ми се получават лафовете. Мърят както ме... Не, аз просто съм много бавна явно. Не. Защото съм жена, не съм човек. Те хората са бързи. Да, те хората... А, ето виж. Няма значение. Винаги, когато ще гувам Мария, сериозно на лична основа ме засяга, но аз съм дифселен. Пада наистина е много голям, да знаете. Няма никакво значение. Що ми фащаш, пада, бе. Продължаваме напред, уважаеми зрители, където наистина ни очакват едни наистина кратки рекламни паузи, след които тук ще гостуват нашите приятели от Телус и ще си говорим за техният гейминг проект и други интересни неща. Както каза Мария, на Б също е много интересно. Днес ще имаме, ще си поговорим за един телевизор, капа монитор. Надявам се да не го бърка този път. И естествено ще си поговорим и ще кажем нови неща, които ще се случат на Let's Play Winter в Велико Търново, където наистина... Какво? А накрая? Какво накрая? Ще завършим предаването. Където вече Widowmaker-а не е като стотинки да... Не изглежда като сутинки на мокет. Ами, далеч по-добре. Та, Диги ще направи едно Overwatch училище. Миналия уикенд имаше безплатен тест за хората, които се интересуват от Overwatch. А пък сега Диги ще ви покаже първи стъпки в играта, някакви ноу-хаучета, да. Тръчите, готини неща. Вече си представям с кула първи стъпки в играта. Натискате W. Това бях аз, Диги. Няма никакво значение. Ще направим твърде дълго това сегментченце, затова връщаме след малко с нашите гости от Телус.